Касабов тук от коментаторската кабина на националният стадион Васил Левски. Между 18-20 хиляди присъстват на трибуните и вече естествено са обзети от предстартова треска преди този толкова важен матч за българският национален отбор по футбол. Още когато в началото на пролетта нещата в нашата пета група за световното първенство по футбол се наредиха така добре за българският отбор, че нещата могат да бъдат решени тук на наша земя, на националният стадион Васил Левски. Стана ясно, че пред нашите национали предстоят 4 решителни стъпки по пътя към Франция 98. Първите две от тях бяха направени, знаете, нашите се наложиха и над Кипър, и над Люксембург, но, както се казва, отмина трудното, сега предстои по-трудното. Чухте мнението на Николай Илиев, на Пламен Марков от импровизираното студио на националната телевизия на стадион Васил Левски. Аз напълно се присъединявам към тяхното мнение. Място за подценяване на израелския състав няма. Мисля, че нашите национали добре знаят това. Естествено, че споменът от преди една година от стадион Рамат Ган все още едва ли избледнял. Тогава, за съжаление, българите загубиха, но след това нещата се стекаха по такъв начин, че всичко вече е в ръцете на нашите футболисти. Виждате ги в момента в треска преди да се появят на стадион Васил Левски. Трифон Иванов, капитана най-отпред, зад него Здравко Здравков и съдийската тройка от Унгария с главен съдия Шандор Пилер. Ще му помагат Кох и Крабовски. Има нещо много приятно в този матч и то е свързано с екипите на българският национален отбор по футбол. За първи път след 1989 година нашите футболисти ще играят с герба на Република България на своите фланелки. Дано този герб да носи щастие и, разбира се, надявам се и всички вие, уважаеми зрители, които сега сте пред телевизорите, той, извезан върху националния трикольор, да се вее до година във Франция. Под аплодисментите на публиката Шандор Пилер извежда съставите на България и Израел. Мощни скандирания, естествено българи юнаци. Има и една доста сериозна агитка от гости, които час и половина преди мача се разгряваха. Много темпераментни са, както и футболистите, така и феновете на израелския състав. Сега вече отборите са строени пред официалната трибуна в очакване на националните химни на двете страни.
И сега ето съставите на двата отбора. 22-мата футболисти, на които старши треньорите Христо Бонев на България и Шломо Шарф на Израел са гласували доверие. Нашият отбор в традиционния бяло-зелен екип. На вратата с номер 1 Здравко Здравко, 2 Радостин Кишишев, 3 Трифон Иванов, капитан на отбора, 4 Ивайло Петков, 5 Ивайло Йорданов, 6 Златко Янков, 7 Емил Костадинов, 8 Христо Стоичков, 9 Даниел Боремиров, 10 Красимир Балъков и с номер 11 Анатолий Нанков. Състава на Израел в синьо-бял, също така традиционен екип. На вратата с номер 1 Рафи Коен, 2 Феликс Халфон, 3 Давид Амсалем, 4 Алон Хазан, 5 Амир Шалах, 6 Ран Бен Шимон, 7 капитана на отбора Тал Банин, 8 Хайм Ревиво, 9 Ави Нимни, 10 Ариел Бенедо и с номер 11 Ели Охана. Виждате какво пише на таблото на националния стадион Васил Левски. Това, което желаят всички любители на футбола, а и разбира се всички българи. Победа, дано действително нашите национали да достигнат до тази победа. При това подчертавам срещу един определено сериозен съперник, какъвто е съставът на Израел. Още веднъж и съдийската тройка. Главен съдия Шандор Пилер с помощници резервен съдия е Атила Ханачев, делегат на Световната футболна федерация ФИФА Рене Кюси от Швейцария. Капитанът на българския национален отбор Трифон Иванов в обектива на камерите. Последни секунди преди началния сигнал на Шандор Пилер, неговите помощници провериха дали всичко е наред около вратите. Знаете, това е едно задължително условие. През първото полувреме българите ще нападат вратата в ляво на вашите екрани. На вашите екрани Шломо Шарф, старши треньора на Израел. 8-й Христо Стоичков, сам Христо Стоичков из испанской Барселоны, 9-й клуба Мюнхен 1860, 10-й Красимир Балаков из Штутгарта и 11-й Анатолий Нанков из болгарского клуба. Шандор Пилер поглежда своя часовник, включва хронометъра и срещата започва. Пожелаваме успех на българските футболисти. Дано Господ да бъде с тях в този толкова важен за българския футбол матч. Първа атака на българите. Стоичков в зоната на дясното крило към Балъков. Твърде дълга обаче бе топката за Краси, не можа да достигне до нея. И тъч за състава на Израел. Амсалем, левият бранител, направи много силен матч на стадион Рамат Ган преди една година. Много активен футболист. Да видим дали днес обаче ще има възможност да помага на своите нападатели. Трифон Иванов. Висока топка в наказателното поле. Падна там на Стоичков, нямаше нарушение срещу него. И първа атака за гостите. Нарушение срещу Ави Нимни, играчът с номер 9. Фаулът извърши Златко Янков. Аз ви съветвам да обърнете внимание, уважаеми зрители, на този футболист с номер 9, Нимни. Много техничен, много елегантен. Един от най-добрите полузащитници на израелският отбор. Хазан изпълни. Добра намеса на Краси Балъков. Възможно за контратака. Стоичков е напред. Преодоля Краси Балъков без никакъв проблем. Хазан. Стоичков. Кишишев. Центриране към Боремиров. Възможност. Боремиров остана по топката, но след това тя бе изчистена от Шалак в ъглов удар. Първи корнер за България. Тече трета минута от започване на срещата. Това естествено предизвика оживление по трибуните. Балъков ще изпълни. 4 футболисти в бели екипи в наказателното поле. Сега там отиде и Златко Янков. Балъков. Висока топка, никакви проблеми за вратаря Рафи Коен. Веднага с ръка твърди напред към Ревиво. Ревиво е една от големите звезди на израелския футбол. Играч на испанския Селта. Стоичков. Опит за дълго подаване към Костадинов, след като топката бе отбита сега Балъков. И засада на Емо Костадинов.
На около половин метър бе българската седмица зад защитата на Израел. Ели Охана с номер 11. Също е един от много силните израелски футболисти. Може би мнозина от по-панативите любители на футбола си спомнят, че като играч на Мехелен, Белгия, точно Ели Охана донесе купата на купите за своя отбор в един драматичен мач срещу Аякс. Сега пробив отляво на Ивайло Петков. Втори мач в националния отбор. Сега Стоичков полувисоко центриране за Костадинов бе адресиран от тази топка. Бен Шимон изчисти. Балъков опита с глава да търси Костадинов. Ними. Амсанен греши. Боримиров. Балъков. И нарушение срещу Христо Стоичков. Една много добра позиция. Топката ще бъде поставена много около 20 метра, малко вляво от вратаря Рафи Коен. Протестират на евреите, не са доволни от това решение на съдията Сандър Филер. Много изгодна ситуация има в българския отбор. Двама футболисти, Стоичков и Балъков, които с левия крак могат да стрелят до там. Виждам, че и Трифон Иванов като че ли има желание да изпълни удара. Красимир Балъков в крайна сметка може би ще опита първи късмета си в този мач. Минутата е пета. Балъков срещу стана от 4 футболисти. Дежурните разправи с стената. А Боремиров там подсказва на съдията, че трябва да покаже картон. Но около 7-7,5 метра. Там нещо се сблъска. Като Боремиров с ран Бен Шимон. Нерви в първите минути. Сега вече разбира се, всичко има за картон. Ето го жълтия картон за футболистът с номер 10 Ариел Бенадо. Десно фланговия на стената. Сега вече като че ли се поизпъти с крачката. Повече от минута и половина се загуби от изпълнението на този крак свободен удар. Дано пък къде е за добро. Балъков. Добро изпълнение на Краси Балъков, но над напречната града. Много скоро Балъков отбеляза първия гол в новия сезон в Бундеслигата за своя състав на Штутгарт, именно от такова положение. 6 минути от началото на срещата. 0-0 на стадион Васил Левски в световната квалификация от пета европейска група между отборите на България и Израел. Стоичков. Добре с пета към Боремиров. Опита да стреля от около 25 метра. Топката видяха рекушира в среща на Ревиво. И да създаде проблеми с това. Трифон Иванов с глава към Нанков. Нанков. Добре преодоля Амсален. Но след това хубав шпагат на Шимон. Този път нарушението е за гостите. Раздвижено започнаха българите, опитват атаки по фланговете и в центъра. Все още не са достигнали до голово положение с изключение на прекия свободен удар, който Балъков изпълни преди минута. Силата на израелските футболисти е преди всичко в техниката. Много добре владеят топката. Както твърдят повечето специалисти, обаче отбора е малко мек. Българите са изпитани бойци и знаят как се играе срещу такъв съперник. Балъков върна се дълбоко в нашата половина, подаде към Трифон Иванов. Стоичков успя да подаде топката за Боремиров. Нарушение извърши Хазан. Балъков. Нанков. Комбинация с Кишишев отдясно.
Боремиров и Костадинов са в центъра. Кишишев предпочета да задържи. Върна на Нанков. Тръгна за двойно подаване Нанков с Балъков. Сега обаче и хубав рикошет за нашите. Боремиров към Балъков. Дали ще стреля Балъков? Залъга веднага. Халфон. Сега с номер 5 Ивайло Йорданов. Той ще играе като стопер. Знаете, има вкус към атаката. Един от най-универсалните футболисти в българския футбол, Ивайло Йорданов. Така се стекоха обстоятелствата, че му излезе късмета на Манчестър по време на световното първенство. Та започна да играе като бранител. И сега се получи нещо доста куриозно. Съдията Шандор Пилер посегна да извади, при това бих казал справедливо, жълтия картон на Ариел Бенадо. Но си спомни, че Бенадо получи жълт картон само преди няколко минути и го пощади. Това предизвика негодованието на публиката, но какво да се прави? Решението бе на съдията. Очевидно той прецени, че ако отборът на Израел остане в 10-та минута с човек по-малко, това доста ще наклони везните в полза на домакините. Макар пак казвам нарушението на Бенадо да си без картон. Ивайло Йорданов към Трифон Иванов. Топка за Стоичков. Добре пласиран Бен Шимон. И сега опит за контратака на израелците. Фаулира Анатолий Нанков Нимни. Хазан. Топката премина. Игране на Хазан и в крайна сметка тъч сега се сблъска с Красимир Балъков. Ето и вторият жълт картон. Доста нервно започнаха гостите в тази среща. Добре знаем, че матчът е от изключително значение за българите, но той е не по-малко важен и за нашия съперник. Това е последният матч на израелците в тази квалификационна група. И при загуба те се прощават с всякакви надежди за класиране на световното първенство. Янков. Наляво към Ивайло Петков, сега капитана Иванов. Кишишев. Нанков. Боремиров спринтира, за да получи топката. Талбанин срещу него. Добър финт на Боремиров. Центриране Костадинов. И сега възможност. Удар на Балъков от въздуха. Топката премина на 4-5 метра от лявата странична града, но тази българска атака раздвижва духовете. Отлично се включи от дясно Даниел Боремиров. Центриран към Костадинов също бе изненадващо за съперника. А Краси Балъков нямаше шанс при обстрела отдалеч на вратата. Доста тежичко ще бъде с този жълт картон на Ариел Бенадо, защото той поне от началото на матча стои по-често до Христо Стоичков, но като че ли Шломо Шарф взе някакви мерки. Виждам, че сега Феликс Халфон, когато видяхте преди малко в единоборство с Стоичков, ще трябва да помага очевидно на Бенадо. Матч проходит на 6-тысячном стадионе Василевский, как я уже сказал. Рафи Коен, израелския вратар, изпълни. Изпрати топката в нашата половина. Никакви проблеми за българските бранители. Петков. Балъков. Поиска топката Нанков, вдигна ръка. Сега вече Ивайло Йорданов не подаде. Нанков. Кишишев се втурна отдясно. Боремиров. Балъков. Хубаво към Ивайло Петков. Малко силно, обаче си пое. Загубихме и контратака за израелците. Ревиво. Не сполучи в опита за подаване към Нимния. Ивайло Йорданов бе застанал там, където трябваше. Не точно към Емо Костадинов. Може да се каже най-печелившият джокер в колодата на българския национален отбор в последните 4-5 години. На вчерашната пресконференция Шломо Шарф изрази опасение от Емил Костадинов, при това съвсем естествено.
Футболист, който твърде малко играе с топката, но за това пък с изключително висок коефициент на полезно действие. Балаков. Стоичков с едно докосване към Ивайло Петков. Отново Стоичков. Янков към Трифон Иванов. Иванов. Далечен удар, повече от 30 метра. Имаше до вратата на Рафи Коен. Естествено, топката не създаде проблеми на израелския вратар. Направих бегла справка с съставите на двата отбора от преди една година. В тима на Израел има само две промени. На терена не са Рони Розентал и Ронен Харази. Харази е записан сред резервите. Вместо тях играят Бен Шимон и Елио Хана, за който стана дума в началото. 4 футболисти в състава на България пък не играха на стадион Рамат Ган. Това са Ивайло Петков, Христо Стоичков, Даниел Боремиров и Анатолий Нанков. Така че може да се каже, Христо Бонев предлага на Шломо Шарф един доста променен състав. Бен Шимон, Амсален, Нимни пропусна, Балаков, Боремиров и отново Даниел Боремиров, мощно през центъра. Балаков. Не се получи тази българска атака. Талбанин към Нимни. Това е Охана. Капитанът Банин разтегли на дясно към Алфон. Премина по Стоичков, но след това чист шпагат на Ивайло Петков. Алон Хазан. Шломо Шарф предлага една доста интересна схема в защита. 3 чисти бранители, но пред тях оперират и Бен Шимон, и Шалах. Ревиво също така много често помага на бранителите. Сега Хазан. Нимни. Удар на Нимни. Топката е рикоширала от кракния български бранител и това ще бъде първи корнер за отбора на Израел. Вляво от вратата на Здравков. Хазан ще изпълни. Само Елио Хана и Нимни виждам в наказателната поля. Сега там приближава и Бенадо. Центриране на Хазан. Ревиво. Силен удар с левия крак отдалеч. Добре бе пласиран Здравков. Малко повече от 15 минути от началото на матча. България-Израел 0-0 на стадион Васил Левски в световна квалификация за първенството във Франция. Мисля, от тези първи 15 минути вече ви е ясно, уважаеми зрители, че по никакъв начин съставът на Израел няма да бъде преодолян леко, без усилие. Просто свършиха се вече слабите отбори. Ивайло Ронов, чудесно центриране, удар и Рафи Коен добре пласиран. Ево Костадинов лизна топката с глава. Рафи Коен обаче успя да я неутрализира. Добра бе тази българска атака. Хазан, фаулиран от Ивайло Петков. Пряк свободен удар за гостите. Ревиво. Всяка топка в централната зона минава точно през него. Сега нарушение на Даниел Боремиров срещу Кани Ревиво и първи жълт картон за български футболист. Боремиров го получи и ще трябва много да внимава от тук нататък. Той е играч, който гори, както се казва на терена. А естествено и с титулярната фланелка с номер 9 Даниел Боремиров ще направи всичко възможно, за да докаже, че това не е случайно. Талбанин върна назад към Амсален. Бенадо.
Казан. Отдясно спринтира Халфон. Доста дълга топка към него. Тя е напуснала пределите на игрището и тъч за състава на България. Вече за трети път от началото на матча се включва Феликс Халфон. Виждате и Христо Бонев да дава някакви указания на футболистите си. Ивайло Петков опитва да помага с каквото може на атаката, но трябва да внимава в неговата зона. Ивайло Йорданов. Петков. Бълъков. Свободен е Анатолий Нанков в дясно. Къса комбинация с Боримиров. Сега Стоичков. Ето го дългия пас към Анатолий Нанков. Много точен при това. Амсалем срещу него. Центриране на Нанков. Боримиров нанася удар с глава. Оказа се обаче, че Дани е фаулирал Бен Шимон при опита си да отправи топката с глава в вратата. Виждате повторенките на това положение. Коен дълбоко в нашата половина. И сега се получи неприятен авантаж. Ревиво е сам срещу Здравков. Добре, че се запази удар. Удар на Ревиво и в ръцете на Здравков. Здравков трябва да внимават българите. Видяхте, преди малко се получи един авантаж, който според мен съдията Шандро Пилер правилно даде. Бяха позадрямали българските бранители и за техен късмет Ревиво изпрати топката в ръцете на Здравков. Сега българска атака от ляво. Ивайло Петков опита с ниска топка да подаде към Стоичков. Дълъг и неточен пас на Бен Шимон. Сега нашите ще организират поредната атака към вратата на Израел. Бълъков. Стоичков. Наляво към Петков. Отново е в атака левия бранител на българския състав. Стоичков сега дали ще опита удар от това разстояние? Опита, но за съжаление много неточно. Христо Бонев на вашите екрани. Чудесно се пребори Анатолий Нанков за тази топка. Успя да наделе над Амсалем. След това тъч за българския отбор. Нанков към Кишишев. Стоичков. Добре се освободи Стоичков. Сега може да отбележи гол удар на Стоичков. Шпагат на Талбанин и сега възможност за контратака на гостите. Охана не бе много сигурен в тази ситуация Ивайло Йорданов. Охана все още владее топката. Все пак Иво сега се справи с нелеката задача. Втора контратака само в продължение на 3 минути. Шломо Шорф нервичи, разговаря нещо с четвъртия съдия Атила Таначев. И Шломо Шарф, както и Христо Бонев, нервно пуша непрекъснато. Естествено, при такъв огромен залог, какъвто е класирането на финали на световно първенство, нервите много често вземат връх. Дано да не стане така обаче на терена. А ето и скамейката на българския отбор. Виждате Гошо Динчев, до него Жоро Донков, Любо Пенов, Митко Попов, Данчо Лечков. Това са футболистите. Заедно с Милен Петков и Илия Груев, които също зърнахте за на екраните, на които евентуално ще разчита Христо Бонев. Временно състава на Израел ще бъде с човек по-малко. Имаше доста спирания в тези вече 23 минути от началото на първото полувреме. Добре, Кавалерски. Бенедо върна топката на българските футболисти, за да започнат те своята поредна атака чрез Нанков.
Добра техника на Боримиров, Кишишев. Силен пас към Стоичков. Майсторски укроти кълбото и чудесен финт на Стоичков. Да видим сега дали ще постигне топката в Костадинов. Не, за съжаление, Балъков. Какво друго можеше да направи Ави Нинни, след като Краси Балъков го разходи. Доста неприятно, естествено, за еврейна на 2 квадратни метра. Дръпна го за ръката и пряк свободен удар на около 30 метра, малко в ляво от вратата на Коен. Трифон Иванов, знаете, обладава много силен удар с десния крак и най-вероятно ще опита да промени тези 2 нули на таблото на националния стадион Васил Левски. Стена от 3 души, Трифон Иванов. Хубав удар на Трифон Иванов. За съжаление обаче, топката рикошира в Бенедо, който в нокдаун лежи в наказателното поле. Атаката обаче продължава. Топката е твърде висока за Боримиров и не пусна очертанието на игрищата. Мога да си представя какво му е на Ариел Бенедо, след като този топовен удар оцели тако неговото тяло. Охана опита с глава да комбинира с Ревиго на точно Трифон Иванов към Нанков. Кишишев, както си очакваше, Нанков играе повече като десен бек и десен полузащитник, бих казал. Кишишев е изтеглен в средата на терена. Там той оперира с Златко Янков. Ето го сега Янков. Петков. Балъков. Няма свободен негов съотборник, затова се наложи да задържи малко топката. Само Нанков се открил дясно. Сега Балъков. Отново през центъра. Хубаво двойно подаване. Балъков, Костадинов, Стоичков, Балъков! Това беше атака с доста въображение, с едно докосване. Мисля, че това е начинът, по който може да бъде затруднена израелската защита. Да видим какво ще предложат сега в атака гостите. Кишишев. Като че ли при атаката преди секунди Краси Балъков нещо се удари, но няма да има проблеми. Сега отново той е с топката. Стоичков търси позиция, но е в засада. Правилно задържа Балъков. Ала загуби коженото кълбо. Ивайло Петков само забави Бенедо. Ревиво. Спаси се в първия момент от засадата Ели Охана. И след това бе фаулиран от Златко Янков в нарушение за жълт картон според съдията Шандор Килер. Може да проследите сега колко добре развиха израелтяните тази своя контра. Ето момента, в който Ели Охана се спаси от засадата и изглеждаше доста неприятно пред Здравков. Нарушение, на което всички казват тактически. Така беше, но за съжаление то просто жълт картон на Златко Янков. Ревиво ще изпълниш срещу стена от 4 българи. Ревиво остави на своя съотборник. Нинни е там или може би пък нещо жълчено. Това е на около 27-8 метра. Нинни, удар с левия крак. Фалцово, но не точно в аут. Нямаше проблеми Здравков. В двата случая, в които трябваше да се намеси до този момент играчът с номер 1 в българския отбор. Той го стори безспорно. Ивайло Петков. Иванов. Балъков. Ивайло Петков отново в атака. Балъков. Индивидуална игра на Краси Балъков. И пак поради простата причина, че нямаше свободен негов съотборник. Сега Нанков се откри отдясно. Той като че ли най-често търси възможност сам да получи топката. Балъков. Боримиров към Нанков. И след като Нинни игра с глава, тъч за състава на България. Балъков. Кишишев.
Опита, но твърде елементарно да комбинира с Краси Балъков. И сега 3 на 4 в контратака са гостите. Нимни. Видяхте какво направи Ави Нимни, с каква лекота се справи с двама наши футболисти. Нанков. И българска контратака. Топка заема Костадинов отдясно. Има възможност Костадинов да надбяга своя пазач Шелак. Не се получи, за съжаление. Шелак остана да лежи на земята, може би с намерение да поспечели някой друга секунда. Добре, че невнимателно сега игра в тази ситуация. Хазан възможност за българите. Стоичков. Боримиров му показва, че иска топката. Костадинов. Боримиров може би 1-0. Ударът от Боримиров и какъв пропуск! Какъв пропуск на Даниел Боримиров! Какво да се прави в футбола? Трябва и малко шанс, и малко късмет. Не бе шансът с Дани в този момент. При тази чудесна българска атака. Видяхте как Стоичков копна майсторски топката за Костадинов. Той просто даде като на тепсия на Боримиров възможност да открие резултата. Но в тази 30-та минута от започване на срещата трибуните не бяха възпламенени. Да видим дали пък това няма сега да стане. Неточно подаване на Боримиров към Балъков. Гостите атакуват. Хазан. В зоната на дясното крило, където е Ревиво. Само Охана в центъра, финт на Ревиво. Опита малко артистично Хайм Ревиво да се хвърли в наказателното поле. Естествено, с едничка мисъл да излъжи съдията Шандор Пилер. Балъков към Нанков отдясно. Трябва малко да вдигнат оборотите в българите, като че ли по-бавната игра е по вкуса на гостите. Нанков игра индивидуално и логично загуби. Нимни. Това е Хазан. Тръгва на пробив през центъра и сега имаше засада, разбира се, засада. Повече от половин метър. Хайм Ревиво бе зад нашата защита. Балъков. Топка за Стоичков, но и вдигнат хлад на съдията Храбовски. Този път непрекия свободен удар бе изпълнен напред израелската врата. Нимни загуби този път двубоя с Кишишев. Петков към Стоичков. Дръпнат малко назад. Напред е само Костадинов. Задържа Стоичков. И надясно Нанков. Много активен Анатолий Нанков от началото на мача. Опита да подаде към Боримиров по земята. Сега Петков малко неориентирано действа и елегантен финт на Ревиво. Талбанин. Охана отляво. Банин предпочита да играе сам и вече влиза в наказателното поле. Сега Охана. Ивайло Йорданов срещу него. Прекрасен финт, но след това извърши нарушение срещу Ивайло Йорданов. Много технично се изрази. Няма спор. Балъков. Талбанин срещу него. Добре го преминава Краси. И сега възможност за добра българска атака. Топка за Стоичков. Не точно подаване, но пък и с ръка си помогна израелски футболист и съвсем правилно Шандор Пилер назначава пряк свободен удар за България. До тук Христо Стоичков не е опитвал шанса си от стандартно положение и този път виждам, че остави това право на капитана Трифон Иванов. Втори опит на Иванов е фаул. Всички българи са в полето на гостите. Този път страната като че ли е на своето място. Трифон Иванов. Технично изпълнение на Иванов в ръцете на Рафи Коен. 12 минути до края на първото полувреме. Все още 0-0 в матча между България и Израел. Охана. Добре се справи Златко Янков с ситуацията. Петков. Янков. Добре разиграха българите и започват поредната офанзива към вратата на съперника. Балъков.
Отново Нанков отдясно. Има поле за действие пред него. Само Ансален се опита да направи нещо да му попречи. Костадинов реши да играе технично. Ивайло Йорданов в атака. Добре видя Кишишев. Нямаше много шансови Кишишев срещу двама бранители. Логично загуби топката и контратака за гостите. Добре, че подаването на Лоханов към Нимни не бе точно. Бълъков. Много усилия хвърля Краси Бълъков от началото на матча. Очевидно се намира в добра форма. Това показват и игрите му в първата Бундеслига. Трифон Иванов. И Трифон Иванов тръгва в атака. Сега иска топката, вдигна високо ръка. Хубаво е, че бранителите му помагат напред, но трябва да се внимава. Много в задни позиции. Златко Янков играе на сигурно. Върна на врата в Здравко. Шломо Шарф на вашата екрана. Прав с неизменната цигара в ръка. Доста атрактивен треньор е Шломо Шарф. Спомням си миналата година в Тел Авив, след победата на състава на Израел над България, той бе понесен на ръце от своите футболисти. И тогава Шарф заяви, че неговият отбор няма шансове срещу България. Това е естествено. С и нормални тренерски трикове. Той ги опита и този път. Едва ли обаче някой от нашите се е хванал на въдицата. Разправили между съдията Шандор Пилер и футболистът Феликс Халфон, който се опита да провокира Стоичков преди малко. Хазан ще изпълни прекия свободен удар. Хазан. Висока и фалцова топка към Охана, който все пак успя да играе с глава. Ивайло Йорданов чисти Нанков. Златко Янков. Спокойно, технично, с левия крак към Кишишев. Няма да може естествено Кишишев да достигне до топката. Тъч за Израел. 35 минути, вече 36 от началото на срещата между отборите на България и Израел. Може да се каже, че нашите определено са по-добрият отбор на терена, но гостите по никакъв начин не показват, че са притеснени от това, че гостуват тук в София. Просто играят своята си игра. Едва ли Христо Бонев е очуден от това, което му показва Шломо Шарф. Давид Амсален изпълни страничното хвърляне. Бен Шимон. Това е Бенедо. Златко Янков в двубой с Ревиго. Петков бе фаулиран от Хазан. Бълъков. Може би Бълъков реши, че Стоичков ще стартира отляво. Резултатът беше провалена българска атака. Стоичков смъкна с гърди за Бълъков. Отляво Ивайло Петков. Малко еднообразно нападат българските футболисти. Най-често топката достига или от дясно до Нанков, или от ляво до Ивайло Петков, които пък я изпращат вътре към наказателното поле. А видяхте, че най-добрите наши атаки бяха именно ниско по земята през центъра. Нарушение на Нимни. Бълъков към Нанков. Отново плеймейкърът. Янков. Бълъков. Загубиха нашата топката, но това бързо сториха и израелците. И сега подаване към Костадинов в наказателното поле. Костадинов видя, че Бълъков тръгва, опита да му подаде. Добра намеса имаше Хазан.
Халфон дясно, чист шпагат на Тинко Кишишев. Боримиров. Като че ли малко падна тонуса в играта на Даниил Боримиров след пропуска. Кишишев. Стоичков. Все още топката е във владение на българите. Петков. Бълъков. И според Шандор Пилер няма нарушение на Нивни. Сега обаче Краси Бълъков фаулира своя съперник. Без да бързат, футболистите на Израел се подготвят за изпълнение на това нарушение. Талбанин. Отново израелският капитан. От този сезон футболист на италианския Бреша. Фактът, че играе на Апенините, говори достатъчно красноречиво за класата на Талбанин. 26 годишният футболист с номер 7. Не можа Стоичков да вземе тази топка. Халфон сега го фланкира. Опита дълъг пас в зоната на лявото крило. А там не достигнаха до нищо израелците. Замяна на това сега Боримиров има възможност да направи нещо по-сериозно. Стоичков лошо пое топката с гърди. Не спори играта и на Христо Стоичков, поне за сега. Вече 40 минути от началото на първото полувреме. И той, като всички българи, играе с желание. А състава на Израел, нека да ви припомня, уважаеми зрители, в момента има една точка повече от българския. Така че едно евентуално, не дай Боже, реми, би било добре дошло за отбора на Шломо Шарф. Можем да съжаляваме за пропуска на Боримиров в 30-та минута. Мисля, че съвсем по друг начин ще да се развиват събитията на терена, ако играчът с номер 9 в бял екип бе успял да отбележи гол. Поредно забавяне на играта. Виждам Данчо Лечков да се съблича. Предварително се очакваше, че Лечков ще започне като титуляр в българския отбор. Друго бе решението на Христо Бонев. На практика в лицето на Кишишев и Златко Янков българите разполагат в средната линия с двама дефанзивни футболисти. Не, че и двамата не могат да вършат повече работа напред, но може би пък такива са били наставленията на Христо Бонев. Да, подготвя се Данчо Лечков да влиза в игра. За щастие няма нищо сериозно в контузията на Анатолий Нанков. А сега атакуват гостите. Охана опита технично с пета да комбинира с Ними. Стоичков само отби топката. Не успяха и Амсанин и Охана да направят нещо по-сериозно. Тъч за България. Малко повече от 3 минути до края на първото полувреме, но мисля, че ще има още поне 2-3 игра с оглед на това, че матчът да прекъсваме няколко пъти. Златко Янков надясно към Нанков. Прибрали са се в своята половина от гостите. Очакват само възможност за бърза контратака напред чрез самотниците Ревиво и Охана, но те до сега демонстрират доста добро разбирателство помежду си. Бълъков за Боримиров, отново Бълъков и отново играе сам, след като обаче бе фаулиран, ще има пряк свободен удар за българския състав. Бълъков с едно докосване веднага към Стоичков. Без забавяне, Краси Бълъков видя, че Христо е в удобна позиция. Корнер за България. В дясно от Хоан.
отново почти всички в наказателната зона на гостите. Стоичков. Добро центриране на Стоичков. За съжаление Янков не можа да укрепи топката. Достигна някъде до страничната линия. Сега и той центрира. Добре пропусна Трифон Иванов. Да видим Стоичков с десния крак. Удар! Хубаво отигра Христо Стоичков в това положение. Майсторски финтира Халфон, но след това с десния крак потърси удар около лявата странична града. Не се получи хайца. Добре, твърде добре би било, ако в оставащите вече твърде малко минутки до края на полувремето нашите успеят да достигнат до успех. Съвсем по друг начин ще бъдат нещата през вторите 45 минути, ако това стане. Охана, Ивайло Рогонов срещу него, с едно докосване към Нинни. Нинни нямаше никакви шансове срещу Златко Янков. Бълъков добре се справи с капитана на Израел Талбанин, който просто го прегърна. Съдията Шандро Пилер като че ли в първия момент се подломи какво да направи. После се отказа да санкционира по-строго Банин. Янков към Балаков. Костадинов търси позиция, доста изолиран, доста емил от началото на матча. Стоичков. Този път обаче съдията Шандор Пилер показва, че не е имало нарушение срещу Стоичков. Да си признае, и аз мисля така. Ивайло Петков ще изпълни тъча. Кишишев. Добра топка за Трифон Иванов, който се бе включил изненадващо в центъра на израелската отбрана. Точно поради тази причина Янков се е върнал назад, за да подсигурява капитана. Талбанин. Нинни загуби двобоя с Анатолий Нанков. Много усилия положи Нанков, но все пак успя да задържи топката. Кишишев. И той играе индивидуално. И той не успя. Да видим сега какво ще направят гостите. Нарушение срещу Нинни на Нанков. Предполагам, че сега Нинни ще се потъркаля поне 15-20 секунди, ако не и повече, по зеления килим. А от Шандор Пилер зависи дали ще допусне носилката да влезе на терена. Той бе твърде близо и видя, че не бе кой знае колко грубо нарушението на Анатолий Нанков. Вече се играе една минута след 45-те. Гостите атакуват. Амсален към Талбанин. Видя надясно Халфон. Отново Халфон. Не се разбраха обаче с Охана. На два пъти организираха и опасни контра. Четвъртия съдия за това колко време Шандор Пилер има намерение да продължи това първо полувреме. Това безплодно първо полувреме, най-вече за българския отбор, който имаше възможност вече да води в резултата, но за съжаление все още 0-0. Кишишев. Дълъг пас към Стоичков. Той във въздушен двубой с Алфон. Нямаше шансове Христо. Талбанин с глава технично към Ревиво, но пък и той се повлече в своите финтове. Янков за Ивайло Роданов. Боримиров. Ивайло Петков отляво. Топка за Стоичков. И няма две мнения. Добре се справи и Стоичков с положението и след паса му към Балъков. Играчът ни с номер 10 бе фаулиран. Може би последна възможност за това първо полувреме. Интересно е това положение. Почти на ъгъла на наказателното поле. Всичките 11 футболисти на Израел очакват тази топка. Естествено, тяхната единствена мисъл в този момент е да опазят вратата си. Балъков. Първо центриране на Балъков за Боримиров, но
кълбото не достигне до адресанта. Кишишев. Поизтеглиха се израелците и сега е много опасна тази контратака. Ревиво в ляво от него Банин. Ревиво предпочете да комбинира с Хазан. Добре, че се позабави малко тази израелска атака. Сега Талбанин. Чудесно се намеси Трифон Иванов. Стоичков. Костадинов тича в центъра. Подаване на Стоичков към Костадинов. Дали ще достигне до топката? Рафи Коен предвидливо излезе извън границата на наказателното поле и изчиства в тъч. Тъч, който обаче няма да бъде изпълнен, защото Шандор Пилер даде последния сигнал за първите 45 минути. 0-0 на стадион Васил Левски в световната квалификация от пета европейска група за първенството във Франция през следващата година. България и Израел се оттеглят при този резултат на почивката. Уважаеми зрители, след пауза от около 12, може би 13 минути, и очаквайте отново с пряко включване от националния стадион Васил Левски. Удължете живота на двигателя с Кастър. Уважаеми любители на футбола, продължаваме нашето пряко предаване от националния стадион Васил Левски на световната квалификация от пета европейска група за първенството във Франция през следващата година. След първите 45 минути България-Израел, равен резултат 0-0. Футболната среща се излъчва със съдействието и на Сулис България. Наблюдавахме едно полувреме, в което едва ли можем да преливаме от възторг от това, което показаха българите. Вярно е, че всички се стараха, всички търсеха да превземат по някакъв начин вратата на гостите. Но в интерес на истината трябва да се каже, че състава на Израел стои доста добре на терена. Не се притеснява от непрекъснатите опити за натиск в упражняването на българският отбор. Добре се бранят израелците, на два пъти организираха и опасни контратаки, но най-големият шанс в това първо полувреме пропуснаха българите чрез Даниел Боримиров в 30-та минута, когато след една чудесна триходова атака от малкото наказателно поле Даниел не успя да порази вратата на Рафи Коен. Колегата Ценко Симов е на пистата на националния стадион Васил Левски и може би той сега ще ни каже дали е чул нещо от наставленията на старши треньор Христо Бонев. Това какво е казал той на своите възпитаници. Това, което Христо Бонев държеше най-много през първата част, бе Балъков да не се връща толкова назад в нашото поле, за да изнася топката, с което губи и много физически сили. Може би това е причината и да прибегне към първата смяна селекционерът на нашия национален отбор, в играе Любослав Пенев. С това се промени цялата схема на нашия отбор. С централен нападател, с Христо Стоичков в лявата зона на атаката и в дясно на Емил Костадинов, докато Боримиров ще бъде изтеглен малко по-назад в средата, за да покрива зоната на Балъков, който да се изтегли в по-предни позиции. Това бяха забележките на Бонев през първата част на този двубой. Да видим дали действително ще се настъпи някаква промяна в играта на нашия отбор. Лично аз мисля, че това е една напълно оправдана смяна. Вече с влизането на Любо Пенев нещата в атака трябва по някакъв начин да се променят. Просто Пенев е един футболист типичен таран. Той би трябвало да натиска, както се казва, двойката централни защитници на състава на Израел. И естествено това да дава възможност за по-удачни пробиви на Стоичков и на Костадинов, а разбира се и на Боримиров и Балъков от по-задни позиции. Първа българска атака. През второто полувреме нашите ще атакуват вратата надясно. На вашите екрани добро центриране на Нанков и сега, след като игра с топката Алон Хазан, тя попадна в ръцете на Рафи Коен. Интересно защо обаче съдията Шандор Пилер не назначи непряк свободен удар. Той отчете, че се е получил просто рикошет, но не беше точно такова положението. Аз се надявам да го видите на повторение. Жалко за това решение на съдията Пилер. То предизвика и негодуванието на тези 20 000 зрители, които са заели местата си по трибуните на националния стадион Васил Левски. И съвсем естествено очакват българите да изиграят така, както трябва това второ полувреме, без никакви компромиси, без никакви сантименти. Просто на нас ни трябва победа в тази вечер. Поредна атака на българският състав. Опита Стоичков с десния крак
да намери Нанков, не точно. Нимни. Опит за атака през центъра, грешка в българската защита. Ивайло Йорданов не можа да задържи топката. Сега Ревиго продължава да владее топката. Добре, че се намеси. Все пак Ивайло върна се и ликвидира тази опасност в засада да Емил Костадинов не пряк свободен удар. Нека в това кратко затишие набързо да ви прочета съставите на двата отбора. България на вратата 1 Здравков, 2 Кишишев, 3 Трифон Иванов, 5 Ивайло Йорданов, 6 Златко Янков, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Боримиров, 10 Балъков, 11 Нанков и с номер 15 Любослав Пенев, който разбрахте, че влезе на мястото на игралият преди почивката Ивайло Петков. Състава на Израел на вратата: Коен 2, Халфон 3, Амсалем 4, Хазан 5, Шелах 6, Бен Шимон 7, Банин 8, Ревиво 9, Нимни 10, Бенедо и с номер 11 Охана. Атакуват гостите. Нимни Балъков към Трифон Иванов. Нимни притесни Трифон Иванов. Сгрешиха нашите. Талбанин сега. Ревиво търси позиция в дясно. Талбанин обаче видя, че Нимни се е включил отляво. Трифон трябва да достигне до топката. Много добре. Българска контратака. Даниел Боримиров до самата дясна странична линия. Чудесен пас с пета на Костадинов към Стоичков. Сега Костадинов остава сам срещу вратаря, но много сигурно Рафи Коен излезе, улови топката. Като че ли се получи някакъв сблъсък между него и Емо Костадинов. Каквото и да е имало, убеден съм, че Емо не е имал някакъв умисъл да контужи израелския вратар. Хубава българска атака в потвърждение на това, че като че ли през центъра израелците са по-уязвими. Поне така бе преди почивката. Виждате на повторението. Естествено, че Костадинов игра за топката. Не се вижда да е имало някакво стълкновение между Костадинов и вратара Коен, но очевидно, футболистът с номер 1 в отбора на гостите има някакво нараняване. Съдията Шандор Пилер гледа своя часовник. Тези секунди се отчитат. Преди почивката Пилер даде продължение около 3,5-4 минути. Любо Пенев на вашите екрани. Сега вече Рафи Коен в игра. Винаги, когато вратаря получава контузия, играта не може да продължи бързо, защото просто няма как футболистът с номер 1 да бъде изнесен извън терена. Се оказа, че съдията Шандор Пилер е дал нарушение на Костадинов. Нимни в двубой с Боримиров. Двубой спечелен от българина. Нанков. Много добре залъга Амсалем. Боримиров. Дълго си подкара топката, но и бе дръпнат в гръб от съперник. Пряк свободен удар за нашите в централната зона на терена. Балъков. Нанков. Отново Балъков. Високо центриране към Христо Стоичков. И сега Любо Пенев удар с глава на 2 метра от вратата. Халфон изби Стоичков, сега удар с глава. Мал шанс за втори път за българския отбор. Жалко. Стоичков много добре удари топката с глава. Прицели се, както се казва, но за съжаление тя срещна страничната града. Сега Балъков, хубаво центриране, отново Стоичков с глава. Получи се нещо доста куриозно. Само в продължение на около 30 секунди Христо Стоичков имаше възможност на 3 пъти да стреля с глава, нещо, което обикновено не му се случва и за цял матч. Български натиск в първите минути на второто полувреме, а те вече са 5. Корнер в дясно от вратата на Коен. Отново футболист в наказателното поле. Вижте още веднъж повторение на това положение. Колко хубаво удари Стоичков. Топката нямаше шанс. Хубаво е все пак, че нашите малко повдигнаха оборотите през второто полувреме, като че ли започнаха и повече да се движат, а израелците просто са принудени да се бранят. Прибрали се в своето поле.
Сега всичките 10 в синьо-бяло са пред вратаря Коен. Центриране на Стоичков към задната града, скача Ивайло Йорданов, но е извършил нарушение. Красноречиво показва това съдията Шандор Пилер, а и може би топката след фалца, който бе даден от Христо Стоичков, е напуснала очертанията на терена. Рафи Коен вкара топката в игра от своята врата в централната зона, където Охана нямаше шансове, но ето, че пък сега Янков сгреши. Отново Охана загуби. Стоичков. Топка за Костадинов с глава към Пенев и рисковано плонжира и изчисти в корнер Ариел Бенадо. Нова добра атака на българските футболисти. Може да се каже вече подчертан натиск. Естествено, че колкото повече има изненада в действията на нашите, толкова повече израелците ще изнемогват в защита. Балъков изпълнява корнера. Хубаво центриране на Балъков. Разминаха се там българските футболисти. Стоичков! Страхотен с левия крак, но много неточно високо над предишната града. Съвсем обяснимо. Стоичков се ядоса след пропуска, но това е положението. По никакъв начин не може да се каже, че той не изигра добре топката. Разбира се, не става дума за този удар, за този с глава в градата преди 2 минути. Талбанин надясно. Халфон тръгна в атака и е фаулиран от Кишишев. Кижишев сега ще играе като ляв бранител вместо Ивайло Петков. Наистина срещу едва двама нападатели. Истински лукс да се играе с 4 защитници и с двама дефанзивни халфа. Ревиво. Поредна демонстрация на чудесна техника. Отново Ревиво. Заблуди българската защита. Сега опасно Нимни. Добре, че много неточен удар на Ави Нимни. Годишно Нимни на вашите екрани. Много активен от началото на матча. Видяхте колко умело Ревиво заблуди българските защитници и отвори пространство за своя съотборник. Сега обаче Нимни доста некоректно фаулира Анатолий Нанков. Пилер се задоволи само да регистрира фаула. Боримиров. Балъков поиска топката, сгреши Боримиров. Балъков. Стоичков дигна ръка в центъра. Любо Пенев обаче не може, нямаше шанс да достигне Калботов. Все пак се пребори мъжки. Браво на Любо Пенев, така трябва да се играе в атака. Извърши нарушение, но пък заслужава аплодисменти за начина, по който се постара да овладее кожаната тръба. Халфон остави изпълнението за Аран Бен Шимон. Тази топка е адресирана към Елио Охана. Елегантно успя да я владее и продължава да дриблира. Талбанин. Амсален стартира в ляво. И отново аплодисменти за Любослав Пенев. Пробяга повече от 15 метра, достигна до съперника си и направи превъзходен шпагат. Янков съобразително застана пред Ревиво. Това даде начало на нова българска атака. Балъков. Не сполучи финта на Балъков. След това нарушение. Капитанът на израелския отбор Талбанин действа много умело в средата на терена. Той е един от хората, които като че ли дават успокоение за своите съотборници. На няколко пъти противодейства успешно срещу Красимир Балъков.
А знаете от играта на Краси какво зависи? Както в центъра на терена, така и в атаката на българския отбор. Отново израелска атака, Ави Нимни. Финт в наказателното поле. Опита да скочи за Дуспа. Непреклонен остана Шандор Пилер. Нимни се държи за главата. Българите контратакуват. Грешка обаче на Боремиров. Лосе подаване. Балаков с едно докосване в зоната на лявото крило към Стоичков. Пенев е в засада, но подаването на Стоичков не бе точно. От гледна точка на футболно качество, мисля, че второто полувреме определено превъзхожда първото. И израелците щат не щат отговарят на по-високото темпо на българите. Талбанин опита да комбинира наляво с Хазан, не се получи, но продължават да атакуват гостите. Сега Ели Охана. Амсален. Талбанин. Това бе Нимни. Амсален. Отново към Банин. Ревиво. В двубой с Златко Янков. Сигурно игра Янков. Балаков. Правилно подаде наляво, където имаше повече свободно пространство. Кишешев към Стоичков. Балаков. Продължава да дриблира Красимир Балаков. Топка в дясно към Янков. Центриране за Пенев. Сигурна игра на Бен Шимон. И сега атака на израелците. Имаше, разбира се, че имаше засада. Съвсем малко, но зад защитата на българите бе Ели Охана. Аплодисментите, които чувате, са за Йордан Лечков, който загрява в момента до страничната линия. Най-вероятно ще влезе в игра. Скоро Любо Пенев с глава към Костадинов. За съжаление не можа да овладее на тази топка. Ревиво. Безкомпромисно застигна го Нанков от нея и сега Ревиво го фаулира, при това в гръб. Дали пък няма да погледне към картоните съдията Шандор Пилер, разбира се, жълт картон за Хайм Ревиво и ще бъде извършена смяна в българския отбор. Даниел Боремиров с номер 9 напуска играта. Вместо него Йордан Лечков с номер 14 Данчо Лечков. Малко повече от 33 минути до края на матча. 0-0 все още. 0-0. България срещу Израел в световната квалификация за първенството във Франция. Лечков веднага взе топката, центрира Фалцово, изпусна Рафи Коен. С Даниел Боремиров сме тук на тъч линията. Даниел Качеле доста трудно да се играе в такава наситена защитна зона, каквато предлагат в момента израелците. Ами, мисля, че израелците са се групирали предимно в средата на терена, така и по-отзад и играят на контратаки и затова е малко по-трудно. Според тебе идеята, която трябва да намерим, за да преодолеем тази защита? Ами, мисля, че трябва да имаме малко повече търпение и да атакуваме повече през фланговете, за да имаме така да създадем по-чисти голови положения. Това бе Даниел Боремиров, който преди малко напусна играта, сменен от Йордан Лечков. Сега гостите отново атакуват. Знаете, освен на състава на България и Израел, за място на световното от нашата група се борят и руснаците. Преди малко научих от колегата от Централната руска телевизия, че днешният контролен матч между съставите на Русия и Югославия, който се играл в Санкт-Петербург, е завършил с победа на югославяните с 1-0 с гол в последната 90-та минута. Това показва, че нещата в руския отбор не стоят кой знае колко добре, но ние като че ли е по-добре да гледаме нашата си черга. А нашите сега атакуват. Краси Балаков пред дъгата на наказателното поле. Добре залага съперник, няма сигнал на Пилер за нарушение. И сега вече се оказва, че Балаков е фаулирал Бенадо. Бурно реагира Красимир Балаков. Гостите, след като задържаха топката в централната зона. Сега Хазан се включва напред, опасно положение и сигурна намеса на Тинко Кишишев.
Нанков хвърли към Лечков. Стоичков дошъл от дясно. Виждам, че са си сменили двамата местата с Емил Костадинов. Те го правят често. Особено когато само двамата играят на върха на българската атака. Много е дълга тази топка. Просто няма как да се стигне до нея. Тридесет минути до края на матча. 15 от началото на второто полувреме, все още 0-0. Нанков хвърли назад към Йорданов. Нимни Ревиво притискат българите и не им дават възможност да изнесат лесно топката. Видяхте какво се получи. Загубихме и сега контратака на Израел. Талбанин този път се измъкна от засадата. Ави Нимни. Да видим какво ще бъде решението на съдията. Шандор Пилер. Жълт картон за симулация. За втори път Ави Нимни прави опит да изпроси дуспа на Пилер. Този път бе санкциониран официално. Ловко се хвърли девятката на гостите в наказателното поле. И хубаво, че унгарският рефер, който в интерес на истината демонстрира чудесна физическа подготовка, движи се много по терена и е близо почти винаги до мястото на събитието. Той не се подведе. Талбанин опита се с едно докосване, висока топка. Продължават обаче да владеят гостите. Атака през центъра, Ревиво, Охана в дясно, но той предпочете да играе с Нимни пред границата на наказателното поле. Удар, рикошет. Трифон Иванов акробатично изчисти назад. Все още обаче топката е притежание на играчите в синьо. Добре, че Кишишев съобразително успя да овладее. Възможност за българска контратака. Лечков с топката напред, са Пенев дясно, Стоичков в центъра, Костадинов е в ляво, Любо Пенев получава топката, атакуван веднага от Аран Бен Шимон. И видяхте резултата от реакцията на Бен Шимон. Топката отиде далеч в тъч. Златко Янков, Балаков, Лечков. Интересно бе това решение на съдията Рабовски. Той показва, че последен с топката е играл Янков. Тъч за Израел. Феликс Халфон. Авантаж се получи при тази атака. И отново опасност пред българската врата. Дали ще достигне топката Хазан? Слава Богу, не. Тя напусна очертанията на игрището. Айло Охана бе пласиран чудесно пред вратарското поле. Контратака за българите. Поредна контратака. Какво ще донесе тя? Христо Стоичков силно надясно. Емил Костадинов скача за високата топка с Самсанен. Нанков или Ревиго. Нанков. Много силно играе Анатолий Нанков. Пореден отличен матч на капитана на ЦСКА. Лечков. Двойно подаване с Стоичков. За съжаление, Стоичков не пое добре топката. Сега Ивайло Йорданов тръгва напред. Данчо Лечков добре пропуска. Костадинов към Стоичков. Сега какво ще направи Балаков отляво? Добре залъгал. Оказали се с ръцете защитник. Удар с десния крак на Краси Балаков. И отново нищо. Отново нищо. Нямаме като че ли шанс тази вечер, но разбира се, до края на матча има все още твърде много време. Повече от 26, може би 27 минути. 0-0 на националния стадион. Световна квалификация България-Израел. Контратака за гостите в зоната на дясното крило с топката е Хазан. Центриране към Ревиво. Технично открути топката сега. Ави Нимни в наказателното поле. Оплета се в финтове и естествено загуби, но продължават неговите съотборници да играят с кълбото. Любо Пенев атакува сега вратаря Рафи Коен, който обаче запази кълбото. Амсанен подаде към Ревиво.
На няколко пъти ми прави впечатление, че в центъра на българската отбрана се получават някои пукнатини. Много желаят нашите да отбележат гол, но не трябва да грешат в защита. Отдъхваме, отново отдъхваме, защото след този рикошет можеше да последва нещо много неприятно за Здравков. Данчо Лечков сега показва добра техника, атакуван от Амсален и естествено фаулиран. На централната линия Костадинов, Лечков. Топката е за Христо Стоичков. Стоичков с глава! След като не успя 3 пъти, сега и за 4-ти път Христо не можа да намери вратата, но отново стреля добре. Прекрасен рефлекс обаче на Рафи Коен. Мисля, че трябва да му бъде благодарен и Шломо Шарф и неговите съотборници и почитателите на израелския отбор, защото Рафи Коен определено до този момент спаси на няколко пъти своята врата от сигурно посещение. Вижте колко добре се пласира Христо Стоичков, стреля с глава, но Рафи Коен оставя парира в удара. Излишни са тези разправи и хитруват в момента достата, защото само единия крак на контузния футболист бе на терена. Направи им забележка, разбира се, Шандор Кивер, и сега ще трябва да продължат с 10 души само временно. Коен ще вкара топката в игра от своята врата. Ивайло Йорданов. Лечков. Нанков отдясно. В двубой с Амсален. За сега надделява българин и чудесно подава към Лечков. Добре се спета Костадинов към Лечков. Лечков трябва да реализира. Пенефи, това е 1-0 за България! 1-0 за България! Трябваше най-после да влезе този гол. Една брилянтна българска атака. Видяхте, след като Анатолий Нанков най-напред се пребори за почти безнадежна топка с Амсален. Продължи нейния път към Лечков. Той се измъква от бранителите и сервира топката на крака на Любо Пенев. Сякаш му каза: хайде, Любо, вкарай я. Любо просто нямаше какво друго да направи. 1-0 за България в тази 67-а минута от началото на матча. Много важен момент. Най-после, след като през второто полувреме българите много повишиха оборотите, създадоха доста опасности пред вратата на Коен. На няколко пъти се разминаха с гола. Веднъж топката срещна и гредата. Просто нямаше как да не се стигне до това попадение. Любослав Пенев открива за България в този толкова важен за българският национален отбор и, разбира се, за българският футбол матч. България побежда с 1-0 срещу състава на Израел на националния стадион Васил Левски. Сега нещо крайно неприятно. Червен картон за Анатолий Нанков. Точно сега ли трябваше да стане това нещо? Шандор Килер е просто непреклонен. Нанков му обяснява, че не е имало нарушение, но и странични. Съдия Кох бе категоричен. Предстоят ни явно изключително тежки около 22 минути до края на матча. С гол преднина, но с човек по-малко. България ще трябва да направи всичко възможно, за да спечели този матч. Сега гостите владеят топката. Феликс Халфон. Нимни. Бенедо. Отново Бенедо. Върна назад към Бен Шимон. Любо Пенев атакува Бен Шимон от момента, в който влезе на терена. Пенев просто като че ли преобрази българите в атака. Сега обаче засада спокойно, уважаеми зрители. Вдигнат е флага на съдията Храбовски. Много интересна ситуация тук извън терена е номер 2, Халфон, ако не се лъжа. Доста
Емоционално приемат лекарите на отбора на Израел неговата контузия. Като че ли някакъв удар в главата има и се налага смяна, но съдиите за сега не му обръщат внимание. Сега виждаме, че ще бъде извършена и смяна в българския отбор. Една напълно закономерна смяна. Вече имаме преднина в резултата. С човек по-малко сме. И на терена ще се появи един 100% защитник Гошо Гинчев. Виждате в момента Христо Бонев. Последните му наставления към Гошо Гинчев. Колега Симов, дали ще имаме две думи от Емил Костадинов? Ето, че ще последват и две смени в състава на Израел. Виждам за влизане в игра да се подготвят номер 12 Ронен Харази. Да си призная, аз очаквах Харази да се появи на терена. Един от най-добрите реализатори в израелския футбол. И номер 17 Алон Мизрахи. Емил Костадинов е до мен. Сам пожела смяната заради промяната в тактиката или някаква контузия? Да, няма контузия, просто водим 1-0 и изгониха човек от дефанзивен план, така че трябваше да влезне още един в защита. Определено по-силно, отколкото в Тел Авив играят израелците. Изненадаха ли ни с нещо? По-силно имахме доста шансове, ако просто бехме вкарали един от тях, ще да е съвсем друго. Ясни са намеренията на Шломо Шарф с пускането на Мизрахи и Рони Харази. Атаката на Израел според него има нужда от свежест, но българите в тези минути играят много силно. Не се чувства, че сме с човек по-малко. Данчо Лечков. Подаване към Балъков. Доста грубо да блъснат Краси Балъков от Амир Шелах. Но виждате само прек свободен удар и нищо повече. Публиката скандира Ицо. Христо Стоичков е зад топката. По разположението на нашите футболисти имам чувството, че той ще опита директно да обстрелва вратата на Рафи Коен. Удар на Стоичков високо на вратата на Израел. Любопитно е как ще се ориентират сега българските бранители срещу двамата нападатели в състава на Израел, които влязоха преди малко в игра. Веднага малко по-назад Хаймер Виво се дръпна отново. Видим ни създава неприятности на нашите в средата. Амсалем отляво. Шелах. Надясно към Хазан. Мизрахи без да стигнат. И естествено корнер за състава на Израел в ляво от вратата на Здравков. Високият Шалах, играчът с номер 5, виждам в нашето наказателно поле. Всички очакват топката. Високо центриране, сега удар на Ревиво, рикошет, отново неприятен рикошет за щастие в крак на израелски футболист. Около 17 минути до края на този толкова тежък матч. Пак се връщам към думите на Пламен Марков в студиото, в импровизираното студио на националната ни телевизия в тунела на стадион Васил Левски, когато Пламен Марков каза, че по никакъв начин нашите не бива да си правят илюзия, че лесно ще достигнат до победата. Това, което виждате, уважаеми зрители, мисля, на 100% оправдава думите на Пламен Марков. Стоичков много хитро се ориентира на къде ще ритне топката Рафи Коен и не бе много далече от истината. Нимни. Албанин, опит за подаване надясно към Рони Харази. Харази, футболист на испанския Саламанка. Именно той бе човекът, който преди една година отбеляза изравнителния гол във вратата на нашия отбор на стадион Рамазган. Гостите атакуват. Нимни. Браво на Лечков. Сега точно Лечков, Балъков трябва да задържат повече в средата на терена тогава, когато трябва, и разбира се с своите добри извеждащи подавания да дават възможност на Стоичков и Любо Пенев
да държат под напрежение израелската защита. Стоичков. И отново Стоичков, след като сгрешиха гостите. Да видим сега Пенев. Спира на гърди стадион Васил Левски с голът. С Лечков, който му връща жеста малко. Много малко не достигна на Люби Пенев. Слизане под ясното крило на Мизрахи без никакви проблеми, обаче за нашата защита. Ивайло Йорданов, Кишишев с гърди на Янков. Балъков, Пенев. Кишишев се е включил отляво, предпочете малко да върне назад към Янков, отново Кишишев. И сега центриране за Стоичков. Аут. 15 минути до края на матча. 1-0 за България на националния стадион Васил Левски с голът, който отбеляза Любослав Пенев. Сега гостите атакуват опасно. Нимни пред наказателното поле, удар. Здравков не реагира по най-добрия начин. Здравков, видяхте как като че ли плесна топката. Все пак добре, че кълбото излезе в корнер. Центриране. Хазан изпрати в нашето наказателно поле. Сега Шелак. Наляво към Хазан. Фалцово с десния крак. Опасност пред нашата врата от непосредствена близост. Имаше възможност Мизрахи да ни донесе много неприятности. Здравков откарва топката в игра. Ясно е, че в тези последни минути футболистите на Израел ще хвърлят всичко в атака и мисля, че точно тук нашите пък могат да използват своя шанс и да сложат окончателна точка на спора. Хубаво е, че през второто полувреме български отбор сякаш се преобрази. Гошо Гинчев към Златко Янков. Спечели тъч Халфен на Бешикташ. Талбанин се прави на нещо неразбрал. Данчо Лечков сега ще хвърля. Лечков. Балъков. Двойно подаване с Лечков отдясно. Балъков. За съжаление, Стоичков не успява в намерението си да намери Балъков. Бен Шимон в централната зона. Шелак потърси комбинация с Хазан. Талбанин задържава в централния кръг. Постепенна атака на израелците, но нашите добре им пречат и не им дават възможност да се разгърнат. Нимни. Харази. Талбанин. Отново Харази. Видя, че в дясно се е включил Хазан. Центриране. Добре, Ивайло Йорданов и Стоичков възможност за контратака. 2 на 3 Пенев е с топката. Стоичков тича от дясно. Подаване към Стоичков нямаше засада, но много предвидливо. Амир Шелак успя да спре пътя на топката към Стоичков, иначе ставаше страшно за вратаря Рафи Коен. Нимни. Мизрахи.
Удар, получи се двоен рикошет с добър завършък за нас. Дълго. Бълъков комбинира с Кишишев. Стоичков отдясно. През последните 15 минути Стоичков играе непрекъснато в зоната на десното крило. Лечков към Янков. Добре задържат нашите в средата. Трябва само да внимават. Трифон Иванов към Янков. Браво на Славко Янков. Видяхте как премина покрай Талбанин. Стоичков. Лечков е само дясно, но Стоичков предпочете дълго подаване към Любо Пенев. Кишишев. И от крака на Алон Хазан. Тъж за България. Странно решение. Оказва се, че има двоен рикошет. Отново недодование на публиката. В такива случаи се казва, че съдията е видял най-добре. Не мисля, че бихме могли да имаме някакви претенции към Шандор Пилер, поне до сега, като се изключи онази ситуация в началото на второто полувреме, когато очаквах да назначи непряк свободен удар за нашия отбор за връщане на топката към вратаревата защитник. Сега не точно подаване, там много трябва да се внимава. Това е най-опасната зона, особено в тези минути. Янков към Стоичков. Данчо Лечков. Амсалем ще хвърля. Бен Шимон. И отново Бен Шимон. Нимни. Много пространство пред Ави Нимни. Амсалем отново. Лечков срещу него. И от крака на Данчо Лечков. Корнер за състава на Израел. По моят часовник малко повече от 5 минути до края на матча. Водим с 1-0 с гола на Любо Пенев в 71-та минута. Ревиво изпълнява високо с левия крак. Лечков спокойно изчисти напред. Там няма обаче негов съотборник. Дружно се бранят нашите в тези минути. И центриране към Нимни. Данчо Лечков много предвидливо и много хладнокръвно сложи край на тази атака. Кишишев дълга топка за Пенев, дълга, но много неточно. Явно предстоят ни доста тежички 5 минути до края на този матч. Нашите трябва с всички средства да удържат скъпоценния гол преднина. А дано и съдията Шандор Пилер не даде продължение. Нимни комбинира с Ревиво. Защо така оставиха сам Ревиво? Не стана ясно. Хазан центрира. И Ивайло Йорданов. Поредна дълга топка към Пенев. В интерес на истината, по такъв начин ще е трудно на българските футболисти, защото виждате, че който повладе топката в защита, рита силно напред. Там е само Любо Пенев и той се връща доста често по-назад. Все пак самото му присъствие кара поне двама футболисти в синьо да го пазят, както и в този момент Любо Пенев. Много е дълга топката. Кой не излиза спокойно. Бенадо. Бен Шимон. Комбинира с Бенадо. Талбанин сега. И пак Бенадо. Нимни. Харази. Чувате, уважаеми зрители, какво скандират трибуните. Българи юнаци. Заслужават нашите футболисти
победата си в този матч. Играха с много енергия и с много майсторство след почивката. Контратака за България. Данчо Лечков, дясно е Стоичков. И Любо Пенев набира скорост. Лечков обаче очакваше явно от Пенев. Да, е малко по-вляво. Може би да стартира малко по-бързо. Не точно подаване. И в крайна сметка играта ще бъде подновена с удар от израелската врата. Бърза вратаря Рафи Клайн веднага към Бен Шимон. Ивайло Йорданов силно напред, където е само Стоичков, тича, бори се Христо и спечели ценни секунди. Виждате какво жестикулира Стоичков към своите съотборници. Според мен е напълно правилно. Трябва нашите да се дръпнат малко по-напред и да посрещат израелтяните точно в централната зона, откъдето може да се получи евентуално зародище на някоя неприятна атака. Добре Кишишев, спокойно Ивайло Йорданов. Последни 2 минути до края на матча. Лечков. И сега възможност за Любо Пенев. Хвърли се Любо. Доста дълга е тази пътка. Нямаше шанс да я задържи. Нимни към Талбанин. Бенадо. Контратака сега за състава на България. Краси Балуков, само Пенев е в предни позиции и получи се рикошет, след като Балуков ритна топката. Този път, разбира се, не може да става дума за връщане от защитник. На крачка сме, уважаеми зрители, от един изключително важен успех. Този матч с Израел. Знаете от колко време се говори за него, от колко време става дума за това, че България трябва на всяка цена да го спечели. Сега за сега нашите момчета успяват. Но кога ще свърши този матч? Страхотен удар на Любо Пенев. Но кога ще свърши този матч, ще каже само съдията Шандор Пилер. Дай Боже да няма много голямо продължение, за да можем да достигнем до така скъпоценните 3 точки. Още веднъж повторение на това движение. Диагоналния удар на Любо Пенев. Публиката вече е на крака, призовават Пилер да свири край на матча. Българи юнаци. Ревиго. Казан. Балъков трябва да вземе тази топка. Точно така направи. И сега Краси Балъков може да задържи, разбира се, на свободният Златко Янков. И той мастерски играе към Балъков. Имаше нарушение и сега ще има и санкция от съдията Шандор Пилер. Червен картон и вече всичко е ясно. Алон Хазан ще напусне терена. Казвам, всичко е ясно до толкова, доколкото, ако не друго, поне числено израелците вече нямат предимство, а ние водим с един скъпоценен гол, автор на който е Любо Пенев. Христо Стоичков отива да размени думи с Христо Бонев и естествено за глътка вода. Трябва да издържат нашите физически и психически, разбира се, в тези минути. Ясно е, че напрежението е огромно. Пред очите на тези 20 000 зрители во главе с президента на Република България, господин Петър Стоянов, и разбира се пред погледите на милионите фенове на българския футбол, които сега тръпнат и, убеден съм, стискат палци този мач да завърши с българска победа. Колега Касабов, според четвъртия съдия тук на срещата, до края на редовното време остават още 4 минути. 4 минути, така посочи четвъртия съдия на двубоя. Тук край игрището. 4 минути, които очевидно ние ще трябва да изстрадаме заедно с българските футболисти. Излишно е да ви казвам, че тези 4 минути за Христо Бонев и всички българи ще бъдат като 4 часа. Данчо Лечков. Опит за комбинация с Стоичков. Справиха се временно гостите с положението. Сега Исо естествено не бърза.
да хвърля топката в игра. Предостави това право на Лечко Столичков. Лечков и ето, че спечелихме корнер в ляво от вратата на Рафи Коен. Вече целият стадион на Васил Левски е озарен от факли. Оказа се обаче, че съдията промени своето решение. Това стана благодарение на намесата на Шандор Пилер. Бе изпълнен удар от вратата и сега атакуват гостите. Добре се намеси Гошо Гинчев. Сигурно игра. Янков е там. Тишешев към Краси Балъков. Нарушение срещу Балъков. Нарушение в групи. Този фал е за картон. Само че изглежда му се видя прекалено множко на Шандор Пилер да бърка често към джобчето си. Предупреждава нещо Талбонин, но само устно. Ако трябва да отброяваме тези 4 минути, за които спомена колегата Ценко Симов, от 2 от тях вече изминаха. Сега разбира се, че не може веднага да бъде изпълнен аута, защото имаше и втора топка на игрищата. Коен към Алсавен. Христо Бонев нервно жестикулира към Шандор Пилер в очакване на последния сигнал. Ето, че Шандор Пилер показа с пръсти един или два, не зная. Още колко време ще трябва да се играе. Няма ли вече край този матч? Нервите на всички очевидно са опънати до изкъсване. Талбанин в центъра преодоля Балъков. И тъч за България. Нови ценни секунди. Ясно е за какво става дума. Сега може би трябва да задържиме топката, трябва да задържиме и да очакваме последният така от силно очаквания последен сигнал на съдията Шандор Пилер. Дигна той високо своята ръка. Прави жест, посочва центъра и това е всичко. България направи изключително важна, бих казал, решителна крачка към световното първенство във Франция през 1998 година. Много тежка, бих казал, инфаркт на победа, но победа срещу състава на Израел. Видяхте колегата Ценко Симов сега отива към селекционера Христо Бонев. Надявам се, че след малко ще можете да го чуете от студиото, импровизираното студио в тунела на Националния стадион. Бонев е на терена щастлив, поздравява своите футболисти за мъжката игра. Заслужават наистина нашите момчета похвала. След едно първо полувреме, в което като че ли повече връх взеха нервите, нашите разкриха своя наистина голям потенциал и след влизането, особено на Любо Пенев и Данчо Лечков, бе сътворен единствения, но толкова скъпоценен гол в 71-та минута. Гол на Любо Пенев, който вече ни прави лидери в тази група. Една единствена крачка, уважаеми любители на футбола, остана българския отбор да направи. Ето го и колегата Петър Василев. Ще видим кога ще успее да осигури някой от героите в този матч. Ето го голмайстор Любо Пенев. Аз да се върна на това. България вече е лидер в групата с една точка пред Русия. Така че при една евентуална победа в предстоящия сблъсък между двата състава, ние ще бъдем вече сигурни, безпрекословни финалисти на световното първенство по футбол през следващата година. Толкова важната крачка в двобоя срещу Израел бе направена. Нека още веднъж да ви напомня, уважаеми зрители, България победи Израел с 1-0. Уважаеми зрители, веднага след последния съдийски сигнал, наши гости в студиото са старши треньорът Христо Бонев и голмайстора Любослав Пенев. Честита победа. Господин Бонев, кратък коментар за двубоя. Аз смятам, че единственото заключение от този матч можем да направим, като кажем, че когато една первична черта на българския народ, когато види трудност, се мобилизира, се обединява и постига целта си.
Успеха е на всички момчета, и тези, които влезеха в второто по време, и тези, които останаха на пейката. Имаше щастието Любо Пенев да отбележи гола. Той го е показвал и друг път. Благодаря му за гола и за победата, която даде на България. И на него, и на всички момчета. Очаквате ли да бъде толкова трудно? Преди месец отбелязах в пресата, че ни предстои един изключително труден двубой, в който и половина нула в последната минута ще бъдем доволни. Сега сме изключително радостни и щастливи и от утре започваме подготовката за мача с Русия. Ще промените ли нещо за този двубой или сега рано да се говори? Аз смятам, че първо трябва да се нарадваме на победата, а след това вече да разговаряме за мача с Русия. Казахте, победата е дело на всички. Някой ще отличите ли? Аз мисля, че цялото развитие на мача на самия зелен терен показва, че колектива е най-силен от всички. Благодаря ви. Любо влезе като резерва, отбеляза скъпоценен гол. Не беше никак леко. Коментарът ти за мача? Знаехме, че матча няма да е лесен. Аз искам да честя на старши треньор, на цялото техническо ръководство, на момчетата най-вече, все пак направиха всичко възможно да вземем този матч. Трябваше да победиме, за да вземем 3 точки и да мислим на следващата среща с Русия. Това е нищо повече. Давахме всичко от себе си, така трябва да бъде за напред. Благодаря ви, желая ви приятна почивка. Благодаря. С това завършваме. Довиждане. С това завършваме, уважаеми зрители, от студиото в тунела на Националния стадион. А нека ние се порадваме още веднъж на гола на победата, гола, който Любо Пенев реализира в 71-та минута след великолепното подаване на Данчо Лечков. Гол с изключителна стойност, гол, който прави България фаворит в пета група. Уважаеми телевизионни зрители, надявам се, доволни сте от това, което ви предложи канал 1 на Българската национална телевизия в последните 2 часа и половина. Истинно доволни, естествено, най-вече от успеха на българският състав в този толкова важен матч. Още веднъж България победи Израел с 1-0 и излиза начело в пета квалификационна група за световното първенство във Франция. За вас от коментаторската кабина на Националния стадион Васил Левски коментира Борис Касабов. Желая ви приятни минути с програмата на канал 1.